Здравейте, ще ви покажа един бърз начин за умножение на две числа. Примерно, нека 102 по какво? 230, например. Колко е равно? Така. Значи, сигурно се чудите за какво са тия точки. После си рече. Сега ще ви обясня. Значи, 102. Долу да си напишем другото число. Така. Ето го метода. 2 по 1, 2. Умножихме това с това число. Примерно, ако това е единицата на 102, това е нулата, това е двойката, това е двойката на 231, това са десетиците на числото, това са единиците. Али? Първо умножихме и тези двете. Нейки. 2 и 1. Пишем резултата 2. После правим така. Хиксче. Си реч. 0 по 1 ми 0. 3 по 2 6. Пишем шестицата. Извинете. После. Това с това. Диагонал с диагонал. И тези две. Си реч. 1 по 1 е 1. Така. 2 по 2 е 4. 1 плюс 4. 0 по 3 е 0. Значи би трябвало да е 5. Тук. Извинете, че ми трепе ръката, но снимам с таблет и е много тежък. Той е таблет. Така. Сега сигурно се сещате, че тук трябва да е хикс. Ще умножи на кръст. 1 с 3 е 3. 2 е 0. 2 по 0 е 0. 3 плюс 0 си е, да речем, 3. И сега остава, нали пак. Това първото. Първите две. Стотиците са стотиците. 1 по 2 2. Би трябвало това да е резултата. Не би трябвало, ами това си е резултата. Ето го пак. Принципа, единиците се умножават, после единици десетици, после единици десетици стотици и се връща обратно. Какво става примерно, ако имаме 0 за стотица? Примерно, айде да напишем 306 Какво да се измисля? 0,24. Извинете, че така тръскам с таблета, но няма как. Ами, почваме. Първото 6 по 4 е 24. 4, 1, 0. Сега на кръст. 4 по 0 е 0. Дали всички знаете това. 4 по 0 0. И 2 по 6 е 12. Да, тук е 2 на ум, де. Искате. 4 по 6, 24, 4 и 2 на ум, да, 2 на ум е. 4 по 0, 0, плюс 2 по 6, 12. 12 и 2, 14. 4 и 1 на ум. Сега с всичките умножаваме. 4 по 3, 12. Става напечено, плюс, аз така си ги пиша отстрани. В смисъл 0 по 6, 0. 0 по 2, 2. Ами имаме 12 плюс 1, 0. 13. 13 и 1, 0. И с двете числа тук трябва да умножим 0 по 0 си е 0 и 2 по 3, 6. Окей. И после тези първите числа 3 по 0, 0 и 0-та даже не се и пише. И тук имаме от 13 1 0, течи. Може да се напишем 7, 3, 4, 4. Така, ами това е начина за умножаване на числа. Бърз начин де.
Ако имате калкулатор, стане по-бързо. Ето я пак схемачката. Дано съм ви помогнал.